Резултатите от комисията към военна полиция. Как ще коментирате заключенията, които бяха изнесени? Първо искам да поздравя всички хора с Синекогоре, с празника на авиацията и българските военни въздушни сили. Да им благодаря за тяхната всеотайност и професионализъм, с които отстояват въздушния суверенитет на страната. И винаги, по време на кризи и бедствия, те са до народа си. Тази година празникът е помрачен от гибелта на двамата лица, за които продължаваме да скърбим, но няма как да коментирам хипотези преди да са налични всички факти относно тази катастрофа. Вчера от Министерството на отбраната бяха определено ясно, че са установени непосредствената и съпътстващите причини, но установяването на вина и вменяването на отговорност не е опет на тази проверка. В същото време обаче продължава работата на прокуратурата и назначената на комисията на отбраната комисия за цялостна проверка на организацията на летателната дейност в формированието на военни въздушните сили. Но вменяването на отговорност, политическите вмешателства, опитите за искане на оставки, докато работят тези комисии, са най-малкото неетични и неморални. Аз не познавам командир, който да желая гибелта на своите подчинени, особено в мирно време. Но виждате, че това се случва. И в страните около нас, случва се и в най-модерните високотехнологични военно-въздушни сили, тези на САЩ. И трябва да е ясно, че летателната работа, особено в изтребителната авиация, е високо рискова и изключително сложна работа. И тя изисква не само умелото ръководство от страна командна ставка, планирането и организирането на тази дейност. Тя изисква и всестранно осигуряване. Затова очаквам комисията от Министерството на отбраната да анализира задълбочено не само организацията и подготовката на полетите в формированието на въздушните сили, но и да направи анализ на съответствието между заповяданото ниво на способности съгласно регламентиращите документи и целите за способности за НАТО от една страна и тяхното всестранно осигуряване от друга страна. Очаквам да се установи тази отговорност по цялата командна верига нагоре, включително съгласно Закона за отбраната и въоръжените сили, където ясно са разписани отговорностите по непосредственото ръководство, планирането, изграждането и осигуряването на необходимите способности. И в тази връзка, понеже по веригата се стига и до щаба на отбраната, и до Министерството на отбраната, аз очаквам, че редно комисията по отбрана в Народното събрание срещу нас да се произнесе по този случай със своя отговор. Господин президент, вие сте човек с значителен опит в военната ни авиация. Извън този случай, за 3 години трима загинали, 50 часа летене. Смятате ли, че когато дойдат новите изтребители, това ще бъде, ще се спазва от условията, при които така, ще има добър нальот, дори с новите изтребители? Сигнал какъв дава това? Аз многократно съм апелирал и като командир на база на военни въздушни сили и на всички консултативни съвети за национална сигурност и не само на тях, че нальотът в нашите военни въздушни сили е крайно недостатъчен. Не случайно, преди малко споменах, че е редно да се установи това съответствие между нивото на подготовка, което се изисква от нашите лица за тези задачи, които се вменяват, и осигуряването в тях. Този нальот е крайно недостатъчен. F-16, надявам се, ще дойде с съответните регламентиращи документи, които изискват един документ. И българската държава, крайно време, затова апелираме комисията по отбрана да се намеси, трябва да осигури този момент. Не може да искаме едни сложни задачи с високо ниво на подготовка да бъдат изпълнявани, без да осигурим условията и за лицата, и за техните документи. Трябваше ли този доклад да бъде представен всъщност след като приключи проверката на военната? Това са различни неща. В момента това, което беше изнесено вчера, беше от комисията за разследване на летателната катастрофа, точно касаеща този полет. Всички параметри, особено подготовка и така нататък.
вече прокуратурата установява други неща, свързани с цялостната подготовка. Тук говорим и това, което изнесе вчера, беше установяването на параметри по обстоятелствата около конкретния план. Господин президент, вчера имаше протест за втриване на властта за кандидатурата на Борисова Сарафова, като вашата политика, призоваха и президентската институция да направи всичко възможно тази кандидатура да не стигне до нейното изпълнение. Аз вече заявих своето мнение и то се потвърждава, че този Висш съдебен съвет, не коментирам дори неговата степен мандат, но всичките му действия до тук не вдъхват доверие нито в професионалната среда, нито в обществото. И затова и ясно заявих, че това напрежение ще продължи, включително в обществото, и то се случва. Така че според мен този Висш съдебен съвет няма легитимност да избира главния прокурор. Това означава ли, че може да не подпишете указ? Това е към момента, който съм заявил. Как ще, ще коментирате за четирите кадрови промени в структурите на МВР и активността на вътрешното ведомство за пресичане купуването на гласове, наблюдаването се? Министърът на вътрешните работи в правомощията си да вземе своите решения относно кадровите въпроси и цялостната организация за борба срещу купени и контролиран вод. Но за резултатите от ефективността на неговата работа ще се носят избори. Защото ли предизборна кампания да е така отворна, динамична, позитивна? Не.